На кой вкус устата, Ники? О, не. Джем зад борда. Дай му газ! Газ! Дай газ! Хора, откачи се едно там. Газ! Абе, че за много полицейски, бе! Не! Не! Отивам към земята! Не пада, бе! Ай, като сте свирах си! Не! Не! Отзех ми скуда си! Гаса ми! Не! Така. Не, чай да бе, колко дълго. Ники, дръж той за малко да го закача. Не, дръж той за малко. Ми трябва да закача той, иначе ще замине. Чай малко, тези тук дупки ползват ли са или не? Да, бе. Тебе? Искам така. Няма стане. Много е голямо. Ама... Чакай ти аз да закача. Чакам. Тук има малко камъни. Малко. Я, натежи на другата страна, че аз тук ще направя. Ще минем през блатото. Ще ти малко вода. Малко вода. О, не. Каква вода, Ники? Покажи промоцията. Промоция ли бе? Да, аз знам. Дай реклама на... Я гледай как греба, бе. Дай! О, не. Где ще паднеш оттам? Включи YouTube, да, знаете. Чай да стигна плушките. Заповядай. Тървим те, бе. Дай другото гребало, де. Добре сме, много яко. Тела ми целия е мокър. Добро утро. Целим, ще оцелим. Виж на целия си каква е хубава гледката. Взях. Кай като се пуле. Кое? Кай като се пуле. Айде, какво ще кажете? Първия чекпоинт го минахме. Ще кажа да се въртим отново.